Чуй сега песента, разтвори с нас крила, по-блестящи от звездите сме. Полети в нощта, даваме ти искра, усмихни се, чувствай се добре. Този ритъм тлее и издига над света. Чак до ярката дъга, нас е магията, вярваме в нея, нас е магията. Ние подкрепяме всички сини момичета, в нас е силата магична. Ние сме феите Уинкс. Клуб Уинкс. Вампирите плениха Блум, Муза, Техна, Лейла и Флора и те почти изгубиха жизнената си енергия. Но с помощта на пиксите Стела успя да победи децата на нощта и да спаси приятелките си от лапите им. Светлината триумфира над тъмнината и злото отново беше победено. Феята кръстница. Блум! Момичета, как върви вечерята? Вече огладняхме. Скоро ли ще е готова? Много е хубаво всички да сме отново заедно около масата. И определено оценявам вашата помощ. Няма нищо. Още стават. А сега домашното тесто за пица. Рецептата много ще ви хареса. Постоянно я правехме с татко. Много е добра. Сега да видим. Първо брашно. Ти си Флора? Ето го! О-о! 2 чайни лъжици сол и 1 лъжица захар. Не толкова силно, Флора. И бъркайте. До кога? Докато тестото се отдръпне от стените на купата. Печката готова ли? Почти, шеф. Лейла, Муза, как е тестото? Лепкаво и гумено. Да, определено лепкаво. Защо се бави толкова много? Никой не може да загрее печка като феята на яркото слънце. Много съм щастлива, че съм отново с вас. Добре, защото няма да се отървеш лесно. Стела, внимавай! О, Флора, да не би да си прекалила с захарта? Без теб, Блум, емоционалните и физиологичните вибрации на групата съвсем се разбалансираха. С други думи, липсваше ни. Благодаря, Уинкс. Вие сте страхотни. Блум, сосът мирише вкусно. А сега зеленчуците. Печката е готова. Чудесно! Пазете се! И я слагаме вътре. Бум! Майки пи бурна дейност. Дано не сте разхвърляли. О, не, мамо, познаваш ни. Всичко е под контрол, няма място за притеснение изобщо. Почти свършихме. О! Пицата ще е готова след миг. Само да я извадя, т.е. да добавя някои неща. Само няколко минути. Чакането се заслужава. Сега ще бъдете изумени. Обядът е сервиран. Брой ме и за второ, миличка. Мен също. Това е мое. Майк, нали каза, че ще вземеш само второ? И явно съм загубил бройката. Дами и господа, искам да вдигна тост за нашата Блум. Ти си най-безстрашната водачка и готвачка, а също и най-чудесната приятелка на света. За Блум!